Ето тук да ви пусна още едно клипче от къщата. Само вижте. Не свети никъде. Никъде не свети. Ще кажа, да, ама тук трябва с лазер да се пусне. Лазера не играе роля при полагането на подовите настилки. Тук се гледа равнина. Дори да има денивелация, която аз гарантирам, че няма повече от половин сантиметър от край до край. Ето, поставя се на точно под вратата. Мастара никъде не свети. Да приемем, че това е ламинат или винил, или паркет, или каквото и да е. Няма движение. Ляга плътно ламелата. Точно под вратите, където се срещат замазките, е най-инфарктната зона. Точно тук е перфектно. Ако погледнем и балончето, тук да ви пусна балончето е още едно клипче от къщата. Така че така трябва да се издава обект. Не свети никъде. Да бъде готов. Никъде не свети. Ще кажа, а не после да дойде лазер да се пусне. Фирмата, лазера не играе роля при полагането и да откаже монтаж. Подовите настилки. Поради неравности в замазката се гледа равнина. Влизаш в един филм, дори да има денивелация, с саморазливни замазки, че няма повече от влизаш в един филм с технологично време за сърхнене, за отказване на монтажи и всякакви такива филми, които се избегват още на този етап. Да приемем, че това е ламинат или винил, да има тук наклона паркет или каквото и да е. Сифона няма движение. Ляга плътно ламелата. Точно под вратите, където се срещат замазките, е най-инфарктната зона. Така и ще бъде. Има качествени фирми. Перфектно. Така че ако погледнем и балончето. Търсете, просто търсете. Балончето е по средата. Така че така трябва да се издава обект. Да бъде готов. А не после да дойде фирмата, която слага подовите настилки и да откаже монтаж поради неравности в замазката и съответно влизаш в един филм с саморазливни замазки, влизаш в един филм с технологично време за съхнене, за отказване на монтажи и всякакви такива филми, които се избегват още на този етап. Още сега. Я да имаме тук наклона за сифона. Хоп, наклон за сифон. Това е положението. Така и ще бъде. Има качествени фирми, така че търсете, просто търсете.